октомври имаме опозиция на Венера и Сатурн. Сега ще ви дам един ритуал за хармония по време на опозицията. Повтаряйте си често мантрата: обич и структура съжителстват в мен. Представяйте си как сте обкръжени от любов, но също носите сила и стабилност. Подходящо време за изпълнение. Вечерта на 10 или 11 октомври, когато усетите нужда от спокойствие и вътрешен център. Необходимо е да си приготвите свещ, розова или бяла, символ на Венера, малко кафе, глина или някакво камъче, Сатурн за заземяване, хартия и молив, няколко капки розово масло, жасмин или ванилия. Ако имате друго налично, може и друго. Подгответе пространството. Запалете свеща, поставете камъчето или глината до нея. Седнете удобно, поемете 3 дълбоки вдишвания и издишайте напрежението. Представете си, че въздухът, който вдишвате, носи мекотата на Венера, а въздухът, който издишате, освобождава тежестта на Сатурн. На хартията напишете 2 въпроса. Къде съм твърде мек или мека и позволявам да ме нараняват? Къде съм твърде строг или строга и не си позволявам любов? Отговорете спонтанно, без да мислите. Каквото излезе. Това е истината на момента. Когато сте готови, кажете тихо: аз обединявам мекота и сила в себе си. Позволявам си любов с граници, топлина с мъдрост. Сганете листа 3 пъти и поставете камъчето или глината върху него. Оставете го при свещта да постои, докато пламъкът догори. След това може да запазите листа и да го приберете на тайно място или да го заровите в саксия в градината, символ на новата ви стабилност. Благодарете на Венера за нежността и на Сатурн за силата. Изгасете свеща и с уважение кажете: любовта ми е дълбока, но мъдра. Аз съм свободна и стабилна едновременно. Ако имате любим кристал, например розов кварц или оникс, можете да го носите от 11 до 14 октомври. Това ще подсили ефекта на ритуала.